Номер 4. Алея на влюбените. Следи върху дървета от минали събития и обекти могат да възникнат не само по естествен път. Могат да се оставят такива и съвсем целенасочено от хората. Белези от минали любови и страсти могат да се видят издълбани върху корите на дърветата в алеята на влюбените. Надписите с инициалите на поразените от стрелите на Купидон, гарнирани с сърца, дати и години, вече са деформирани и трудно четими. Вероятно влюбените отдавна вече са се разделили, но белезите от тяхната любов ще останат още дълго, докато дърветата са живи. Алеята е в близост до Природонаучния музей в Морската градина. За съжаление, по-голямата част от алеята е унищожена от свлачище, но това може да ви бъде жокер, че се намира в най-крайната източна част на парка. Под номер 4 е легитимен само обект. Ще се радваме и на обратна връзка, ако авторите на надписите припознаят своите творения.